Двоен скок на цените за кубик дърва, отчита търговци. На този фон складовете за дърва и пелети в цялата страна са празни. Колко още може да скочат цените и как ще се справим с голямото търсене на дърва за отопление, питаме сега инженер Дамян Дамянов, директор на Югозападно държавно предприятие. Добро утро, инженер Дамянов. Цената на пелетите, разбрахме, че наистина скача до 300%. Има ли достатъчно дърва за огрев за тази зима? Към момента бих могъл да кажа, че организация за снабдяване на населението с дърва е създадена още от там на пролет. Имаме известно забавяне в доставките, поради слабото търсене на дървата, които са по тарифна такса. Към момента са заповедени 11 000 домакинства, 85 000 кубика. Цените, на които ние предлагаме дървата по тарифа на корен, са като годишните, 18 000 цената на склад от 27 000 съответно и 30 000. Има достатъчно количество, с които сме подготвени да задоволяваме търсенето. Има известно около 10% на цените, но се дължи на застинето търсене на пазара, предвид високите цени на газта и електроенергията. Тоест, дърва има при вас, те са на нормални цени, а това, че на пазарните цени са по-високи, спекулация ли има? Не бих казал. Всъщност, транспорт, фирмите, които транспортират дървесината, там има известно завишение на цената. И затова казвам, че на местата стигат 10% по-високи цени от миналата година. Това, което заяви вчера министърът на земеделието Христо Бозуков, че 6-те държавни горски предприятия ще осигурят необходимите дърва за отоплителния сезон. Абсолютно верно. Аз пак казвам, ние следно като осигуряваме между 180 и 220 000 кубика като предприятие, имаме готовност, има подготвени обекти, горските и ловни стопанства са на разположение, просто апелирам хората да чакат късни есенни месеци, а сега в доброто време да се запасат с дърва. Няма проблем с количеството. Дърва за огрев подпикорени, просто видите, че лошото време забавят транспортирането и се появяват тези спекулации, че няма дърва или че не са много. Да, имаше такива информации, че складовете са празни, действително. Оля? Имаше и такава информация, че изобщо няма и складовете са празни и няма дърва за огрев, няма и пелети. Не е коректна тази информация. Може би последните дни следствие на 15-дневните валежи затрудниха транспортирането, но на нашите обекти, на нашите горски складове, където имаме и складове по горските стопанства, има осигурени количества дърва, така че нека бъдем спокойни хората, има осигурени количества, просто явно снабдяването става в малко по-бавни темпове, тъй като това е изцяло пазарно. Там са частни фирми, върху които ние нямаме лошо да влияем. Инженер Дамянов, един последен въпрос. Трябва ли да се спре износът на дървен материал? Вижте, сравнение с предходните години, като цяло износа на дървесина е паднал от 9% на 6%, т.е. износа не е проблем за недостиг на дървесина. Пак казвам, проблем са работниците в дърводобива, които все повече намаляват предвид тежкия труд и ниското заплащане, но като количество има и нищо няма да има проблем. Благодарим ви за този разговор. Може да обобщим, че хората могат да бъдат спокойни, че ще има дърва за отопление. Инженер Дамян Дамянов, директор на Югозападно държавно предприятие по темата.